Сега ще ви разкажа една невероятна история, не много готина история за един кенеф. Представете си, че в последните 35 години все по-рядко и по-рядко сте си пускали водата в кенефа. И от 2023 и 2024 година насам изобщо не сте я пускали. И то нали в един момент са пълни, преляло и целият този разкош е заринал целия ви дом. И всичко осрано и опикано. Но понеже ти живееш в този дом и имаш физиологични нужди, ти продължаваш да ходиш в същия този кенеф и да правиш купчинка, която в един момент прелива. Скапана физика. Логиката на много хора е, че няма смисъл изобщо вече да си пускаш водата, защото то нали без това всичко е осрано. Всички са осрани и няма изобщо смисъл да ги миеш. И всички дружно ходят в същия този кенеф и нито са си пуснали водата, нито са хванали парцала да забършат малко люспа от домат. И хем не искат да пуснат водата, хем няма къде да отидат до тоалетната. И се получава един парадокс, който за да не сме осрани, трябва да се стискаме. Предизборен запек. И понеже аз не обичам съвсем да газя в лайна, а искам да има къде да ходя до тоалетната, смятам да си пусна водата тази неделя в избирателната секция. Да, няма да измия всичко осрано и опикано, но ще замия източника. И в един момент, ако всички започнем да си пускаме водата и да чистим, лайната в ежедневието ни може и да намалеят. Знаете ли, че неханието и невежеството са в основата на ниската избирателна активност у нас? Не знам и не ме интересува. Няма как да съберем такава избирателна активност, невъзможно е! И преди една седмица Унгария събира и се оказа, че не те са много умни, ами ние сме много прости. Няма как да съберем 10 000 човека на площада, после не, няма сте повече от 20 000 човека, после не, няма как сте повече от предния път, после не, нищо няма стане, нищо няма да постигнете. И накрая на площада има 200 000 човека, в цяла България над половин милион и правителството пада. И имам един много любим мой лав, който гласи, че в България хората не правят секс на открито, защото се намери някой, който от 5 години не е правил секс да лея кълт. Затова те призовавам. Ако и ти страдаш от предизборен запек, пиши ми и ще ти дам свещичка. Това успях да измисля, не мога повече. В години съм изговорил всички приказки относно значението на високата избирателна активност у нас. Всеки път повтарям едно и също по най-различен начин, за да може да стигне до най-много хора. Затова следващите дни ще качвам като умопобъркана неработеща леля гица у фейса, отрязъци от стари мои видеа. Писано да повтарям едно и също. Аз ако исках да повтарям едно и също сега, аз ще съм в някоя листа. Кратко и ясно да им пуснем водата в неделя и да покажем, че сме един народ, на който не му са гази в лайна. И ако си мислиш, че с непускането на водата си полезен, замисли се как сме се докарали до тук. А сега знаете ли какво ще направя?